Здравейте! Тема от днешната беседа в серията преди и сега е една мисъл, която отдавна ме вълнува. Това, че момичетата от моето поколение стана така, че се произведахме в госпожи, без да сме били госпожици. Ще попитате как стана това. Ами така. От другарки станахме госпожи. Дали сме доволни от живота си? Вся, всяка една от нас може да си потърси отговор на този въпрос. Аз реших с спомените, които имам, да се опитам да ви върна във времето, в което израствахме. Бяхме щастливи и като всяко едно дете имаше кой да ни закрили и да се чувстваме сигурни, уверени, обичани. Като всяко едно дете при социализма Живота ни обикновено започваше в детската градина, в смесени групи с момченца от нашата възраст и под грижите на много мили преподавателки и сестри, които ни отглеждаха, докато доблестните ни майки, като социалистически труженички, даваха своята дан за строителството на социализма. Едно от нещата, които все още не мога да си обясна, е колко по-бавно сме съзрявали от днешните момичета. Един от спомените ми е как 12-13 годишни по Любен Каравелов под кестените разхождахме колички с кукли в тях и си обсъждахме съвсем детски неща, много далече от мислите на съвременните тинейджери. С какво се занимавахме? Напоследък гледам доста видеа от Южна Корея и без да искам и се наложи аналогията, че в моето детство ние сме били като едни малки корейчета, които ходят на училище, от тях там се изискват резултати, но заедно с това извършват огромна гама извънкласни дейности за свое собствено удоволствие. Това бяха най-различни кръжоци, тези, които бяха по-атлетични и се занимаваха с, с спортове. Други си изкуства. Учихме много чужди езици, но понякога си задавам въпроса, защо след като сме били в затворения социалистически лагер, са ни оставили свободно да учим още от 3 годишна възраст английски или немски, да не говорим за аристократичния френски язик. В училищата идваха специални треньори или педагози и ни припитваха за възможността ни да участваме в различни такива извънкласни занимания. Така аз попадна в най-прочутата певческа школа Хор Бодра Смяна. Тук виждате снимка на хора с малко участие. Ако ме познаят, аз съм на най-горния ред, най вдясно През две момичета от мен а, виждате прочути актьор и комик Венци Мартинов. А, по диагонал вляво от мен е Лили Вътъва Галабицата, много прочут музикален педагог в наше време. А, на долния ред под нея момчето е Стефан Китанов, директор на София Филмфест. А най-отпред виждате доктор Мария Първанова, която съм сигурна, че всички познавате поне от на кафе. Хор Смяна, под ръководство на двама велики педагози, Бончо Бочев и дъщеря му Лиляна Бочева, беше една изключителна школа. Те се превърнаха едва ли не в наше второ семейство, в което прекарвахме много дни в репетиции заедно, но и в а, много смях, много закачки, много пионерски лагери заедно. А, от тези двама души, най-вече от Лиляна, с а, Бончо Бочев съм се срещала много по-рядко. Той вече беше болен, когато ние поступихме в хора, но пък сме изпитвали от тях попеене на песента Коза и Палин, за да влезе в а, старшия състав на хора. Лиляна ми е дава толкова много в живота с нейната дисциплина, себелдаденост, твърдост, но и изключителна женска мекота, отношение към изкуството и децата. Така че поклон пред тези двама велики педагози. В училище имахме късмета, ако се учим добре, още тогава да попадаме в така наречените елитни училища част от стремежа беше да се отида в езикова гимназия, където се получаваше много добро образование. Лично аз отидах в Софийската математическа гимназия. Съвременното на елитно училище, което по-късно завърши до 8-ми класи сина ми. Какво се случваше в училище? Там наши преподаватели бяха авторите на учебниците. Но не като сега с на учебника по всяка дисциплина, за всяка дисциплина имаше само по един учебник и ето в случая съм показвала планиметрия за 8-ми клас. Минчо Колчев ми е преподавал от 8 до 11 клас математика. Някои от моите са ученички, които са ми помогнали те, атмосферата, която те създаваха, игрите, в които сме участвали заедно, да станем това, което сме днес. Антуенета Кисимова, днес управител на много добре проспериращата фирма за облекла Тони Ланс, Мария Василева, директор на Софийското художествена на галерия и Изкуствовед, създател на изключително много интересни инициативи в областта на изобразителното изкуство и дъщеря на един много голям поет Димитър Василев. Ирена Маркова, моя се ученичка от 7-ми клас, изключителен математик, приятел, пример за почтен човек. Ели Чупорова, моя слученичка от гимназията. Много мил, почтен и коректен човек. Два примера за следване. Лили Ватева, моя приятелка от Хор Бодър Смяна, още така известна като Гълъбицата, днес музикален педагог и вдъхновение за десетки, може би, стотици млади хора. И моето вдъхновение в поезията, Миглена Николчина, когато аз бях може би четвърти, пети клас, тя е била в гимназиалните си класове, в един клуб за поезия в Дома на детската книга. За първ път я чух да чете нейни стихове. За мен тя бях, те бяха като едно откровение, че правенето на поезия не е търсенето на Рими, а едно усещане, мислене и предаване на чувства на другите, с което простата Рима няма много общо. Това бяха нашите идоли, на тези малки момичета, на които престоеше без да са госпожици, да станат госпожи. Нашите примери за следване бяха телевизионните говорителки, защото те бяха най-популярни. Лили Валганкова, Анахит, Тачева, Гинга Станчева, една много популярна киноактриса. От международните звезди трябва да знаете, че у нас. Не се излучваха толкова много американски филми по времето на социализма, но италиански и френски се допускаха. Наши идоли бяха София Лорен, показвала съм ви Татьяна Самълова, като пример от съветското кино. И момичетата от спорт, това което виждате на екрана е Катарина Вит. Всички искахме да можем с нейната жизнена нейното умение да караме кънки и да ставаме шампионки. Други идоли бяха певиците от естрадата. Разбира се, Йорданка Христова с нейната предполагаема афера с Фидел Кастро беше един мит, легенда за нас, винаги елегантна. Картички с нейните туалети се продаваха в така наречените репове. И разбира се, Лили Иванова. Освен с го с освен с някои от безсмъртните си шедьоври като песни, ние искахме да купим нейните плочи, албуми и заради това да видим каква е обстановката в дома и е, как се облича, откъде има такова прекрасно бяло кожено пълто. Бригита Чулакова от журналистическия свят е един модел за журналистика от нов тип и за поведение на кран от нов тип. И разбира се, млади момичета на нашата възраст, като Петя Добарова, чието стихове преписвахме в Тефтери. Други идоли, защото може би не сме могли да се движим в хоризонталната плоскост, не можехме да напускаме така наречения социалистически лагер и виждахме развитието си като че ли по-скоро в космоса. Пример за нас и може би мечта за някои момичета беше Валентина Терешкова, първата съветска космонавтка. На нейно име беше кръстен дори а, магазин, по-късно верига от магазини, наречени Валентина Култура. Стремяхме се, освен с науките и изкуствата да бъдем в тони с световната култура, че тях и си купувахме редовно седмично списания като паралели, лик. А, опитвахме се да събираме библиотеката, наречена световна класика. Но, при тази дистанция, въпреки познанието на чужди язици, за мен тази робичето, като не го видях в началото на 90-те години, винаги ми се е струва, че в Брикс, в червени тухли. Когато го видях на живо, се че той е синьо-бял. В модата. Малко в и отчуждени следяхме модните тенденции не през ревютата за виша мода, защото нямаше такава възможност нито такива списания, а през едни по-примитивни издания, като борда, която трябваше да бъде списания за жената и как тя да си уши от дома от кройки дрехи. Или Некерман, което е един каталог за най-обикновени, бих казвала, стоки за широко потребление, който за нас едва ли не беше еталон за това какво е модно и какви кройки да търсим в своите облекла. Мъжет. Естествено, като млади момичета, мъжките образи ни вълнувах. Кои бяха идолите ни от света на мъжет? Разбира се, от българските актьори. Не мога да пропусна двама прекрасни млади мъже, Стефан Данилов и Иван Иванов, макар и в малко по-различно време, те разтоптяваха сърцата на всяко момиче. От френското кино вълнение внасяше един прекрасен образ като Елен Делон, а от руското вечният четирлиц Вячеслав Тихонов. За забава, на някой може да им да се струва смешно или да не се подиграват, но ние чакахме с нетърпение такъв фестивал като Златния орфей, за да се порадваме на култура. Един от големите ни стремежи беше да попаднем в университет и да направим университетска кариера. Повечето от тези, които бяха изминали пътя, който ви разказах досега, успяваха. От моя клас от гимназията, от 30 души само двама не влезаха от първата година да следват, и на снимката виждате двама мои приятели от студентските години Миланка и Станислав, с моя син. Разбира се, не на последно място за момичетата от моето поколение, ценно представляваше семейството и децата. За това всички ни успяхме, някои вече гледат и внуци. И така, мили дами, надявам се, че този преглед на пътя ни от момичета към госпожи ви е бил интересен. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за моя канал. Бъдете здрави и хубав ден!